Топ 5 причини да гледаш Борец Баня Лука Левски в Босна и Херцеговина. Причина номер 1. Левски ще бъде за първи път в Шампионска лига от цели 17 години. Има шанс да се класира много напред, но за това има нужда от верни фенове, които да го подкрепят дори и в гостуванията. Защо и аз да идвам? Причина номер 2. Баня Лука не е толкова далеч. Не, ние 8 часа с колата. Ако се напълни колата с хора, излиза 30-40 евро на човек отиване и връщане. Идеално! Ще спреш за някоя плескавичка в Сърбия, ще спреш да разгледаш, супер разходка. Какво да правя аз, докато ти си на мача? Така, Баня Лука си е супер град. Имат крепост, имат река, наблизо има рафтинг. А ако си вземе уикенда преди това, може да отидем на море, я в Дубровник, я в Неум, я в Сплит и да си направим една супер разходка. Добре, вече започваш да ме навиваш. А дори не сме стигнали до причина номер 4. Босненската кухня. Чебапи, плескавици, буреци и босненско кафе. Нави ме, но ти отиваш да гледаш Левски или да ядеш чевапи? И двете. Причина номер 5. Мача няма да е лесен. Борът със сериозен стегнат отбор, ще стане хубава атмосфера на стадиона, затова ние трябва да сме там и да ги подкрепиме. Айде ще се видим в Баня Лука. Пишете долу в коментарите, ще отстрани ли Левски Борец Баня Лука.